Когато трябва да поставя предпазна врата, не искам това да е ракетна наука. Просто ми дайте продукт, който е лесен за използване и се монтира бързо. Предпазната врата Къмбър прави и двете и не е нужно да сте инженер, за да я инсталирате. Когато разопаковате вратата си, уверете се, че не режете тази пластмасова връзка, докато не приключите. Тя е там, за да помогне по време на процеса на инсталиране. Не се притеснявайте, когато видите празнина във вратата си. Тя е предназначена да бъде там. Празнината автоматично ще намалее, когато вратата ви е инсталирана. Започнете като измерите ширината, където ще поставите вратата. Добавете тези удължителни части, за да запълните пространството, ако е необходимо. След това поставете болтовете във всеки ъгъл и ги завъртете, за да увеличите напрежението на вратата. Затегнете ги с включения ключ, докато празнината в заключването на вратата се затвори до около 1/16 от инча. Уверете се, че вратата е центрирана и разстоянието от всяка страна е еднакво. След като е закрепена, сега можете да отрежете пластмасовата връзка. Направете пробно пускане и сте готови. Виждате ли? Не е ракетна наука. Това е предпазната порта Къмбър. Толкова лесно за инсталиране, че всеки може да го направи. Благодарим ти, Къмбър.